един достоен човек, който след себе си е оставил много дълбока следа в научната област. Възпитал е малцина, но добри ученици, като... Имена! Нека да не споменаваме. Те се знаят, те са горди последователи и верни почитатели на своя ученик. Къде е Камче? Лъжър като цигани. Отиде на юг. Преди време ние направихме един неуспешен опит да спечелим благоденствието на морето. И както се казва в една стара поговорка, има 3 вида хора. Живи, умрели и тези, които са в морето. Академика казва да влизаме в морето, да хващаме много риба, да се учим от него. Лефери. Бъдеш академик. Не Съфрит. Лефери. Риба казва сега. Моля ви се да не се прекъсваме. Риба, да хващаме риба, да хващате и по-ламуди. Като Христос с 3 риби да храните тая трапеза много пъти. Варна. Не. Те матрапазите са от тази страна. Да. И както знаете, Курбан и Гребен се прави с агнешко. Нали бате, Вани? Да. Ще направим, да почетем академика за неговите знания, за неговите умения. Надуй се малко. Наша гордост. Наша гордост. И дано той да остане на брега, па ние да фаним неговата риба. Дух на един северус, след който е бил, че ме отидах. Викам, гледай, и ловец сам, нито да го фърля, нито сам. Добре. Пащам риба край рекичка, а усреща ученичка. Пащам риба край рекичка, а усреща ученичка. Риба съм, на закона мамата е баса. И овец съм, и риба съм, на закона мамата е бал съм. Чужди